Дойде при мен. Свиня! Говори го на кючи. Човек, само гледам. Свиня, когато крипър дойде при мен. Усещам, че къща отново ще бъде взривена. Слипа! Not a whore. Има някакъв крипър пред вратата, по-добре не издръзай. Аз те я викам. Ще го привлека. Аре спри от това! Обичай, то ще спре са. Онуи дето... Абе, защо не бачка онуи дето като цапнеш? АААА! Защо? Хината он иди отваря на ръка. Абе, да го привлека към мен. Ще го отрепя, чакай! Ела му мини в гръб. Мини му в гръб да толкова. Ще го мина в гръб. Давайте го. Оооо, отрепал го. Искам само мене. И виж, Excalibur ми помогна. Хината... Трябва ми кирка. Хината защо? И ти тая старата искаш да ме. Дай. Найдет кинг. Аз съм най-кефещия се човек. Калифорния. I am going to California. No soul. California girls. No soul. Ти ми беше да предзвите. In the city. Сирене е Compton. Keep it right. Това от та сирене. Окей. Окей, нига хуб хига. Скелети галор. Нига му... Хинато, вземи, бе! Хинато! Чули, бе, хинато! То хляб, бе! Се заповяда, ей, хинато, ей! Тя в мината, бе! You are... The Creeper! Ама, гъ, бе, меча ми свършва! Excalibur! Ама, хината, как викаш, мини го в гръб, мини го в гръб! Ама някакъв скелет ме причаква тук. Мана. Трябвате в тази пещера. Мана. Каква пещера? Ай, то ск... Ай, тука къде съм аз селата. Къде е тази пещера? Да, наистина, къде е тази пещера? Тука има не само една. Ами някой ако... Има ми пораснала тиква. Аре мърни се в хината, бе. Фо се буташ там в мене, вземеш, бе. Не ми трябва, ще я да гъздя една. Excalibur! Се бута като най-големи пич. Не, аз не взех тук още една ярон. Ви в равина ли сте пак, бе? Аз имам 12, не сме в равина. Еми, къде сте? Аз имам 30 изпечени и 12 мис. Аре, бе, някой искам да ми покажи пътя. Тихо, бе, телепорти се просто. Аха. Телепортни са до мене, тъкно съм до лава. Телепортни са до мене, тъкно ми е крип. Лесно ти е да го кажеш, нали? А тук че ма бият 50... А, ще умра! Fuck you. Да, аз... Имаш ли ценни неща? Аз умирам. Що ми аз ценни неща? Ооо, yes! Ооо, yes, не намерих да ме. Вау! Дали има зомби и крипър пред мене? И какво направя са? Добре, това беше на коса. Ей! Айде, изяш ме, па, як смотан. Лук. От мене май тук има нещо, не нямаш. Аре, бе, па, як. Пожар! Сега ще дай как ще ме изде, па, як. Чо се, кое е? Тей, и ще видя, кое ми пиш по скайпа. Някакъв пламен, някакъв. Не, не можеш да участваш в лайв стрима. Въй. Тези пак всички искат да участват в лайв стрима, е. Който иска да участва в лайв стрима, напише Коничуа. Коничуа! Да, който напише правилно Коничуа, ще участва в лайв стрима. Ома гъв... Който напише правилно... Ще участва в лайв стрима. Не, Коничуа. Коничуа да напише. Коничаня! Който напише името на Наруто Хината... О, да, който такова името на Наруто. Куничарва! Някой знае ли ми името? Не, никой не ме знае. А, аз ти знам името. Иван, тоз пак Иван Пешо. I am ready. Иван Пешо. Пише Наруто жената. Ето го, атакувам го сега. Иван Пешо Мартин.
Ваня, Жоро, Гилян, няма го познаете никога, моля така. Знак, знак, един пише, пише, знака да мъкне. Чето е главен. Гонзо, yes. Главен настрик. Гонзо. Гош от почивка. Я, я, вунда, ба, вунда, ба. Тез пък какви имена ми измислиха, бе. Ай, на Гошо да ви купи. Кажи как се казваш, ай. Гошо. Видихте ли Гошо се казва? Поменете, по, те че никой не почерпи. Йордана е, Йордана. Който ми познае, който ми познае, името влиза в стрима, бе, ама никой няма го познае, бе. Джан! А, ти верно ли се казваш Джан, бе, Наруто? Само Джан се казва. Джан! Джан! Джан, джан, джан. Джамата! Стасам хайде! А, гай, за малко да падна в лава, бе. А пък под мен има 15 крипа, между другото има... Пишу, Сажо! 3 зомбита! Не, той се казва Джан Куничила Петров. Аз казвам Петко, бе. Не, да се казваш. Петко се казва. Точно, Жан-Клод Ван Дам се казва. Парагон Петко. Е много ясно. Аз се казвам Жан. Абе, никой не ми знае името. Ай... Аз си го знам. Парагон Черню. Парагон Въглен. Аз си го знам, бе, Дарко. Парагон Кол. Парагон Тойлет. Аз ти казах моето името, никой не го чуе. Кой е Дарко? Кой е този, който влезна, бе? Скай. Кой, това е един мой приятел. Един пише Давид Джангета. Не, Крис Парко го казвам, а те пак не го чуха, бе, носа. Не, за какво го банна, бе. Ноп. Давид Джангета. Creature Stream. Creature Stream. Ай, само... Хинат се каза Джон Млечния газ, аз от него съм го копирал. Ай, коп, айде, тези, коп, айде име. Гошо в данката. Имам два стака айра. О, моля та, дай ми 3-4, назаем. Протиса до мен и ще умри. 2 стака айран, дай ми 3-4, бе. Протиса до мен и умри в лавата и ще ги дам. Гошо в данката. Да, да не чуя. Протиса до мен да те пусна долу пред 10 крипъра и готово. Ако те бутна, аз го правим. Кината се казва Фанети Мазакура. Не, бе, то се казва Лиза Мишпека. Пешо Плешивия. Пешо Плешивия. Джо Еднокия Циганин. Танчо Травалата. Цун Кай Куй. Е, това е истинско име, фу. Фани Го. Фани. Имаше едно име, цел ден е бал. Или... Абе, аз не прознавам друго освен Джо Млечния газ. Или Курушава Огазаки. Опа! Дай това име, между. А, гаве, вече имам... Един стак гайра, бе. Един стак... Някакъв да е Mortal Fan, някакъв спами с парко и да е Mortal знака forever. Абе, паси равината голямата, бе. Паси равината голямата. Ама страх ме да сляза долу, защото има поне 10 крипъра, 5 скелета и... Те са като... Е, кой е тоз лико, дето чуя? Ама га, Хината, колко човека го напри тоз сервер, бе? Не би 10. За... 5-6! Намерих дънжън. Преса го прави по-много. А, гай, умираме в дънжън, умираме. При... Носа, носа, а сиво седи маса. За малко да умрът си, джана, бе. Да, разбрахме, че си тъп. Holy Jesus. Holy Jesus, о. Кво на... То с намери диаманти. Oh, motherfucker. Oh, my, Гошо. Само аз снимам. Човек, не разбрали, че и двамата са с... То с намери чипа! И айран, и айран! Yes! Yes! Абе, ама га, бе! Абе, аз садвам, бе! Ще убия то скелет за ме! Ле-ле-ле-ле-ле! Искате ли малко опера? В тоя дънжен имаш и силвърфиш. Чакайте, аз съм афака за малко, афака съм за малко. Знакай тъп, кажете, че знакай много тъп, нали? Да. Тъп е, нали? Кога е тъп този знак? Ле-ле! Ей, табелка! Къде бе? Ой, къде е табелка? Една този знак.